Основната цел на проекта е подобряване на териториалната свързаност чрез реконструкция на уличната мрежа в две от най-големите и най-бързо развиващи се населени места в общината – Приселци и Близнаци, за постигане на устойчив социално-икономически ефект и стабилност, което ще смекчи ефекта периферийност, ще задържи и едновременно привлече нов човешки инвестиционен ресурс и капитал. Проектът включва цялостно асфалтиране на участъци от уличната мрежа в две села от община Аврен – село Приселци и село Близнаци. Ремонтните дейности имат за цел привеждане на горепосочените участъци в годно експлоатационно състояние и осигуряване на комфорт при пътуване, както и безпрепятствен достъп до имотите на жителите. Говорим за проект за рехабилитация на част от уличната мрежа в селата Приселци и Близнаци на община Аврен по процедура МИК Аврен Белослав. По мярка 19.2 7.2 инвестиции в създаването, подобряването и разширяването на всички видове малки по мащаби инфраструктура. Стойността на проекта е 434 000 лева с ДДС. В момента се намираме в село Близнаци, едно от най-бързо развиващите се населени места в община Аврен, където приключи рехабилитацията на част от уличната мрежа, улиците, които включват Райна Княгиня, улица Божур и улица Люляк, с обща дължина около 500 линейни метра. Обхвата на дейностите предвиждаше цялото асфалтиране на участъците от уличната мрежа с цел подобряване на равна повърхност и добро отводняване и обновяване на прилежащата инфраструктура, бордюри и тротуари. Вследствие експлоатация на улиците са в лошо състояние и са компрометирани, затова се наложи тази интервенция. За изпълнението по дейностите на строителството на трите улици в село Близнаци община Аврен е дофинансирала с 125 772 лева. Проектът е завършен и улиците функционират. Чрез инвестициите в подобряване и развитие на публичната инфраструктура, която е основен фактор за предоставяне на базови услуги за жителите на селата, както и за осигуряване на достъпа до тях, се стимулират и местното развитие, растежът и подобряването на екологичната и социално-икономическата устойчивост на района. По този начин се постига и изпълнение на заложените приоритети за повишаване на качеството на живот и привлекателност на територията. 2277 са жителите на двете населени места, които се ползват от подобрената инфраструктура.